Ротондата Свети Георги. Тя е самото християнство. През 753 година преди новата ера, когато Ромул основава вечния град Рим, в Европа съществуват само две от сегашните й столици – Атина и София. На територията на днешната ни столица е имало неолитни селища още 5000 години преди новата ера. А после от мъглата на историята се появява античния град Сердика. През 4 век преди новата ера македонците на Филип II завладяват Сердика. Владял я е и Александър Македонски. Дотолкова значима е Сердика, че е спомената в трудовете на Клавдий и Птолемей през 1 век от новата ера. Сердика е отговаряла на всички изисквания за римски град. Ето, Декуманис Максимус, главната улица, изток-запад. От тук е минавал и император Константин, когато се е прибирал в Сердикийския си дворец. Константин премества столицата на Римската империя в Константинопол и окончателно налага християнството като официална религия. Днес той и майка му Елена са канонизирани като светци. Именно тя го убеждава да построи прекрасен пръстен от християнски храмове около Сердика. Император Константин е бил влюбен в Сердика. Легендата твърди, че първоначалното му намерение е било столицата да е именно тя. Остава обаче просто любимият му град. Несъизмеримо е стратегическото предимство на Константинопол, днешния Истанбул. Там, където днес е комплексът на президентството в София, е бил Константиновият квартал. През 4 век римляните изоставят Лондон под натиска на варварите от север. Сред римските императори Константин е най-важният за развитието на Европа. През 313 година той издава Медиоланския едикт, който спира преследването на християните. Изведнъж империята разпнала християнския бог, започва да разпространява религията му. А Сердика става селище на епископ и един от първите градове в света с официална християнска власт. В самото сърце на Константиновия квартал е църквата Свети Георги. Тя е най-старата действаща църква в Европа и една от най-старите в света. Църквата вече е построена, когато майката на Константин, императрица Елена, открива Божия гроб в Йерусалим. Построеният от нея храм там вече не съществува, разрушен е, но ротондата, което означава кръгла сграда, и до днес е в София. Изградена е през 4 век от червени печени тухли. Поради огромното масово желание за покръстване в този момент, тя е превърната в баптисерии, място за кръщене. В храма са запазени фрагменти от 5 различни стенописни пласта. Първият е византийски, с цветя от 4 век. Следващите 3 са български, ангели от 10 век, сцени от Възнесение Христово от 11-12 век, както и ктитурски портрет на епископ от 14 век. Запазени са и османски елементи, когато храмът е използван като джамия. Учените предполагат, че църквата носи името си от 6 век по времето на император Юстиниан Велики. Тя е кръстена на свети великомъченик Георги, наричан също победоносец. Православието смята, че когато император Диоклециан подложил свети Георги на мъчения, за да се откаже от християнската вяра, небето се отворило и оттам се чул Божият глас. Тази църква е била сцена на част от богослуженията по време на един от най-важните събори в историята на християнството – Сердикийският, през 343 година. След него никога повече не са се събирали толкова светци на едно място. В нея са почивали тленните останки на свети крал Милутин и на българския княз Александър I. Днес в църквата Свети Георги отново се извършват редовни богослужения.